Здравейте в този отвратителен грипен период. Естествено и нас не ни подмина. Затова сме си тричките в къщи и какво правиме? Чайно парти. Стига де. Чайно парти! Ще пиеме чай и ще се лекуваме с бабините методи. Днес аз смятам да ви подскажа кои са вариантите да помогнете на вашето дете да се оправи по-бързо или по-лесно и да не разчитаме само на лекарствата. Естествено, никога не пренебрегваме доктора. Това е първото нещо, което правим. Обаждаме му се. Но за да може да помогнем на нашето детенце, моята баба ме е учила. След това тя е учила майка ми. След това майка ми ме е учила мене. Сега аз ще се опитам да ви науча вас и естествено тях в последствие на някои хитрини. За да може да избегнем боледуването, ние имаме една рецепта за сироп, който даваме всеки ден на децата от бъзак. Той е много лесен за направа. От зрелия бъз само го изтискваме, след това слагаме 1:1 захар и го прибираме в стъклени шишета за цялата зима. И всяка сутрин даваме на гладно по една чайна лъжица за децата от сиропа и по една супена лъжица за възрастните, защото и те имат нужда от нас да не боледуваме. А ако все пак стигнем до настинка, попраша моята баба. Моята баба, внимателно. Пиеше чайче. Освен, че пиеше чайче, моята баба едно време казваше, че трябва да се загрееме, когато сме настинали. Затова тя винаги ми слагаше едно моето любимо легенче с гореща вода, в която разтваряше малко морска сол и така ми накисваше краката. След което бързо слагахме ни дебели чорапи и ме завиваше пред телевизора да си зяпам. Но както каза София, другото нещо, което тя е предала на мене, на майка ми, аз на децата, е да пием много чай. Най-различни чайове. Даже аз учаима и София как да ги берат билките и как да ги познават. Айде да пием сега чай. Много станахте шумни. Нещо. Първият чай, който задължително пиеме, когато усетиме, че нещо тръгваме да настиваме, е комбинация от мащерка, риган, жълт кантарион и си береме и листа от малина и боровинка. А когато бебетата кашлят, децата кашлят, най-добрият изпитан лек е чай от подбел. Просто си нямате на представа как помага. Не. Обещавам ви, че ще сте очаровани от това нещо. Понеже моите деца са малко претенциозни, винаги ми помагаме да. Той е лесен за достъп, има го навсякъде. Ако има прекалено специфичен като вкус, може предварително 10 минути на водна баня да го обработите и така няма да го приема толкова трудно. Боже, абсолютно да замести захарта на 100%. Или ако обичат, може дори само с лъжица да си го консумирате. Нещо, което също много често правим вкъщи, са инхалациите. Те много ни помагат. Най-често правим инхалация с мащерка. Но също за кашлица помага и лайката. А при ситуации такива астматични по-скоро или разни ларингити, много полезни са инхалациите с хвойна. Или пък с връхчета, борови връхчета. Но боровите връхчета трябва да се наберат докато са млади и зелени. Ако стигнем до там, че детето да има висока температура, естествено знаете, до 38 градуса не даваме нищо, защото е полезно организма на детето да се пребори с тази инфекция, а тази температура му помага. Но ако все пак се качи повече, всички знаете историята с оцета и водата. Най-вероятно всички сте имали компреси от чорапи на краката си. И София де. И София де, да, яш. Обаче, аз ще ви дам един друг трик. С белтък от яйце, разбивате го
на сняг и го мажете по кръчетата на детенцето. Оставяте го да престои, докато изсъхне или почне да се рони като целувка. Това бебе ли? Да. Това ли ще го лекуваме? Ето това. Добре. Ето утре го мажехме по кръка. Да, мажехме го по кръка. Да. Ако обаче температурата стане прекалено висока, знаете и трика с мокрия чершав. Аз съм докторка. Ти ли си докторка? Добре. Аз винаги път бях. Добре. Но при всички положения, моля ви, не забравяйте, че първото нещо, което трябва да направите, е да се свържете с доктор. И най-честото осложнение, за жалост, което се получава при децата, са болките в ушите. Естествено, първата реакция е отново да отидем на лекар, но ако се случи късно през нощта и нямаме нищо под ръка, най-добрият вариант е да загреете малко зехтин, да затоплите и да капнете няколко капки в ухото на детето. А същото може да се случи и с една глава, в която да я изтискате. Много ви е смешно на вас, ама никой не ме пита мене по цял ден, две болни деца вкъщи, какво се случва. Тихо, че не ме чуват. Една глава лук, изтисквате сока, загрявате го пак, затопляте го и с капкомер пак 2-3 капчици в болното ухо. Това са нашите бабини дивитини, бабини съвети, които може да споделиме с вас. Ако ви е харесало видеото, дайте един лайк, споделете го с ваши приятели. Ако имате вие такива бабини съвети, споделете ги пак с нас. Като един коментар отдолу. Кажете за вашите болешки и страдания. И чакайте нашето ново видео, защото може да има нещо още по-интересно. До скоро! И приятен ден!